Здравейте, приятели! Добре дошли в моя влог. Днес е така доста по-късно. Започвам влога в близо 7 часа, защото днес имахме работа. Миналата седмица нямаше влог, защото просто нямах време да снимам. И издадохме нови продукти заради това. Но тази седмица ще има влог. Ще пътуваме, ще ходим на бал, така че смятам, че ще има доста така интересни неща, които ще мога да ви покажа. Сега ще ви снимам прекрасната гледка и прекрасното море, когато всички се подготвят за сезона. Днес беше адски топло, нищо съм с кожено яке, така че обръщам камерата и ви показвам. Сега вървя към университета, защото е края на семестъра и трябва да правим тестове. Аз нормативи сега ще правя, вижте как съм се облякла, но това няма да ме спре. Сега вървя натам, ще има някакъв тест. Другия месец на 6-я първи изпит, така че пожелайте ми късмет. Сега съм се разбрала с едната колежка пред университета, така че после ще се включа. Приятели, дойдохме в мола, защото трябва да купим подаръци. Сега пак ще си ходим. Пък и баба ми ни е поръчала да купим някакви подаръци за едни комши от село в Делта, защото тук има Синса и тук е по-заредено, отколкото в Гранд Мол. Така че после ще ви покажа какво ще изберем. Само ми тантони на главата има дразни. Много смешно. Те кой ми те дразни? Има ли това? Да. После да изпълниш. Що? Ще качу хората да видят. Трябва да отида на почивка за една седмица сама, без да виждам абсолютно никой. Ще отида без телефон, никой да не ми звъни, никой да не ме притеснява. Защото само ме ядосват. Тук на 20 години ще ми изгледат бърчуки. Ами да. Сега ще видим какво ще купим, ще ви покажа после. Приятели, вижте каква гъба си купих за прах от Теди. Струва 2 лева и е долу-горе същата като на Scrub Daddy, така че може да си купите и вие. Само с вода се ползва. Гъба за почистване пише. Така изглежда, сега ще я отворя. Така изглежда, много е странна, много е мека и все едно е мокра. Не знам, може би защото беше надут на елуна ли. Така, ще ви кажа дали работи. Надявам се да работи. Но е същата буквално, по същия начин изглежда като тая на Scrub Daddy. Тая на Scrub Daddy струваше около 15 или 20 лева, ще ви излъжа, тази струва 2. Така че може да си купите. Здравейте, приятели! Сега отиваме, баща вече е закачил джета, отиваме да караме малко. Ние ходим на един язовир, който е тук близо до града.
Отиваме натам. Вчера, както видяхте, пътувахме. Имаше просто толкова силен дъжд, абсолютно нищо не се виждаше. Отделно имаше паднали клони, кал и просто беше като във филм на ужасите. Затова и не съм снимала. Ние се прибрахме късно. После ходихме на село, седяхме при баба ми и при дядо ми и общо взето се прибрахме към 8-9 часа. И нямаше какво да снимам. Но днес отиваме да караме, откриваме сезона. В принцип, ние друг път така си караме, нали, като сме си тук. Но тази година искам баща ми да докара джета на Варна, за да можем да го караме през цялото лято, не да си идваме, защото все пак са си 300 км. Така че сега отиваме, ще ви снимам, той е долу и ни чака. И ще видим дали водата е топла, въпреки че нали, ние няма да се мокрим, защото най-вероятно ще е студена. Аз съм с такъв 3/4 клин и с бански. Банския ми е малко малък. Но на никой няма да казваме. Така, много се вълнувам. Ще ви снимам, смятам, че ще е интересно. Приятели, ние се прибрахме от язовира и сега дойдохме да разходим кучетата. Те на спасчичо им ги е прибрал, някой ги е изхвърлил. Че не мога да ги хвана. Какво правите, бе? Бебета! Малки бебета! Ой, бой! Здравейте, приятели! Аз дойдох на село. Сутринта ходихме да тренираме. Фитнеса няма да го коментирам изобщо не ми хареса. Нямаше, да беше супер тясно, супер топло, просто беше ужасно. С това не съм снимала, защото много се изнервих. Сега съм на село. 6 часа трябва да тръгнем за бала, за да може все пак да стигнем. Мама сега ще буди с баба ми, отделно постригва баща ми и дядо ми. И аз влязох вътре, защото навън е много студено. И вали, пък аз, както ще си изправя косата и не искам да се накъдрим. И сега ще ви покажа какво ще обядвам. Хора, буквално не мога да ви опиша вкуса. Домашно сирене. Баба ми е направила май това е грис, ако не се лъжа. Салата от градината. Просто вкуса е толкова различен. И нека да ви обърна да ви покажа какво има всъщност и какво не трябва аз да хапвам. Хайде, обръщам. Така, зелена салатка. Вижте, домашно сирене. Погледнете само колко яко изглежда. Това или е кускус, или гриз. Тук някакъв сок и любимите ми бомбони. Така, не трябва да ям от тях, защото аз почнах да ям един бомбон, изяждам цялата кутия с бомбони. И ще бъдем тук какви готини цветя си има. Много готинки. Така. Наистина, това са ми любимите бомбони от може би 10 години насам. Просто са уникални. Не знам. Наистина, почна ли да ги ям? Не мога да спра. Това, което ви показах, е мляко с ориз, не кускус или гриз. Значи, ако мога с една дума да опиша, с 2 думи да опиша, то са 3 думи. Добре, ако може, понеже в града, в който живяхме преди вече 10-11 години, е на
10 км от село. И понеделник до петък седях на училище, съответно или на детска градина, на търпение дядо ми да дойде да ме вземе петък, да минем през магазина да купим едно шоколадово яйце и да дойда на село. Просто много обичах така. И спря тук. Ама и навън спря. Ма хладилника пък. Не знам какво стана. Оказва се, че дядо ми е пуснал някаква микроволнова и нещо се е случило с тока. И заради това е спрял. Сега почвам да гледам, защото тук му станаха и миш-маш ще хапна, салатка, малко сиренце и приятелите дойдохме вече на бала, после му кажа как съм облечена и понеже от сукмана, с който съм облечена, нямаше еска, взех и сега малко ми падат през рамките, но иначе от тези колани няма да се вижда. Така ще го покажа братовчето.